Всичко правите, нали обещах, че ще снимам, когато съм в парк. Право. А? Добре. Отивам сега тук да... Не ми пука, че някой ме гледа. Ето, сега съм тук. Чакай. Готов. Там има хора. И ще отида там да играе футбол. Искам акционирам, готово. Аз преди малко играх футбол много. Даже и за това съм потен. Малко така съм, защото направя така ще се снимам. Нали топката? Ето тази топка, която ви казах. Сега ще ритам. Даже не можа да оцеля. Да. А няма сега веднага да го кача. А? Значи тук. Ще има ново момиче за ногти. И аз ще утвърдя. И аз ще направя канал. Друг канал. Иконбук. А само казвам това чао, нали? Само да казвам, че ще имам втори канал. Но там ще играе футбол. Това от мен е, аз съм Знака 26.